Сестра ми днеска ще ви покажем супер много неща. Вики. Здравейте! Сега ще ви покажа един трик. Ето сега. След това обръщаме камерата така. След това ще видите какво ще стане по-често. Така, Сложих. да снимам. Сега хора, чакайте малко. Така, хайде, чакай малко. Хайде, дай. Какво ще показваш? След това Вау! и на другото място. След това ето така. След това ето така. След това... Напишете хора ви долу в коментарите дали можете това. Така, сега е време аз да ви покажа един трик. Вики, снимай. Така. Сега брат ми ще направи друг трик. Не е като моя, че беше толкова много як. Вики, случи там камерата. Ела, тук си. И снимай натам. Сега хора гледай. Георги Мангав, после имате слимо с май тротини такая. Вики, красото на български. Сега, бра. Сега пак ще го направя, обаче по-хубаво. Гледайте сега. Вики, махни. Сега. Вие кажете, можете ли да правите също и това? Георги, але. Ще има